Здравей, ти ще ни обясниш ли точно кой контейнер за кой вид разделен отпадък е? Да, зеленият е за стъклото, синият е за хартията, а жълтият е за найлонът и пластмасата и метал. Браво, чудесно, благодаря ти. Можеш да седнеш. Може би госпожата ще каже. Така, аз искам само да кажа за компостирането. Тъй като ние имаме и кафяв контейнер и за нас е много важно, тъй като вече няколко пъти получаваме почва. С тая почва ние си пълним саксийки, садиме сами растения, като саксийките вместо да ги купуваме, използваме някакви кутийки от вкъщи, които вместо да отидат в боклука и на сметището, ние им даваме втори живот. Превръщаме ги в саксийки, като в същото време спестяваме парите за нови саксии. От една страна по-малко пластмаса се купува, от друга страна природата щадиме, като тези пластмаси не отиват в природата. Така че ние сме много доволни, че освен цветните контейнери за разделно събиране на отпадъци, ние имаме и кафявия контейнер за компостиране. Използваме го най-често, тъй като в училищния двор имаме много дървета, има трева, която се коси редовно, особено сега пролетта и лятото. Така че кафявия контейнер наистина е нещо, което аз искам да добавя. Чудесно, вие вчера получихте компост. За какво ще го използвате или вече го използвате? Той вече е използван. Настлана е нова алея, която ще бъде озеленена. Вече е посадено, оградено е, вие може да я заснемете на двора, тъй като тя е готова вече и чакаме просто да поникне тревичката. Чакаме пролетта и цветята с най-голямо удоволствие. Да. Ще се радваме да видим отново вече с компоста как сте си разкрасили училищния двор. Виждаме и тук също има цветя, които вероятно по същия начин са облагородени с компост и сте успяли да запазите. Ето, това имах предвид, че ние правиме. Да, опаковка, която е рециклируема и се използва за саксийка и за цвете. Много хубаво. От вашия компост с кофичка, донесена от вкъщи от някои от децата. Посадили сме цветенце, нещо не върви. Ще тръгне. Сега за пролет ще тръгне. Да, може би, да, действително това цвете не обича много светлина. Ние сме го сложили на слънчево място. Вероятно това е проблемът, да. Ново местенце за него. Ученици, вие вкъщи рециклирате ли? Имате ли желание да събирате разделно вашите отпадъци и да ги носите в училището в кошчетата, които са подходящи за тях? Който събира разделно пластмаса, метал, хартиени, картонени опаковки или стъкло вкъщи, може да вдигне ръка и да каже. Браво! Какво събираш ти разделно? Аз събирам капачки и ги слагам в местата, които се събират капачки. Да, предназначените за това места. Ти знаеш ли за какво точно се събират капачките? Преди се събираха за детска линейка и се събират също за рециклиране. Точно така, благодаря ти. А искаш ли да дойдеш в предприятието за отпадъците, Югозападни екоинсталации, да видиш там на място как се разпределя с ръчния труд на хората отпадъкът, който постъпва не само от вас, а от цялата община? Да. Чудесно, значи сега отправям специална покана, госпожата ще ви доведе. Аз съм била при вас. Не с този клас, нали? Те бяха много малки миналата година, втори клас, затова аз отидах сама по желание, исках да видя как се рециклира, а ние също имаме тук и капачки събираме, вече няколко години, децата носят, знаят,
Те също така знаят, че въпреки че са деца, те могат много да помагат на природата. Едно от нещата, които всяко дете може да направи вкъщи, е да подсеща мама да си взима торбичка, когато тръгва на пазар. Точно всяко така. дете го може и когато мама си носи турбичка за пазар, спестяваме една нова турбичка на природа. Точно така. Това е целта на разделното събиране на отпадъци. Освен това, че ги връщаме към нов живот и ги рециклираме, ние опазваме не само природата и околната среда, а опазваме цялата планета. Съгласни ли сте? Да. Благодаря ви много и се надявам отново да се видим. Задължително ще се видим отново. Когато и да дойдете, по всяко време, вие ще видите как ние отделяме хартията. Задължително, винаги. В нашия клас е така.